Здравейте хора, аз съм Боби Бурята БГ и днес ще ви покажа как можете да си прехвърляте песни от телефона в SID картата. И така да започваме. Първо се теглите някоя песен и сега влизате в моите файлове, така се нарича тук, пък при вас не знам как се нарича. Влизате в моите файлове и сега влиза и влизате в памет на устройството. Натискате памет на устройството и Donald. И тук си избирате някоя песен, например е тази. Натискате ето тук, където са трети точки на подруга. Натискате ето така и тук има премести, копирай ново име, zip детайли. Вие натискате копирай. И тук показва къде да го сложите. В памет на вашето устройство или в SD картата. Вие натискате SD картата. Тук, ако искате, дето пише създаване на папка. Видите, можете да си направите папка, но аз няма да се правя и отгоре трябва да пише постави тук. Ето, постави тук. И ето песента вече отгоре, ето. И да, аз защото имам щастие. И да, хора, ако съм помогнал, харесайте този клип, абонирайте се и да, до следващия път. Чао, чао!